шаха няколко грешни хода обикновено водят до мат. Поредица погрешни, но свързани ходове с цената на електричеството доведоха именно до шах и мат. В такава ситуация са както енергийният регулатор ДКЕВР, който обвинен, че е допуснал повишение, енергийните дружества, които отново ще трябва да орязват разходи, така и потребителите, които за 2 години ще трябва да понесат увеличение на цената на тока с почти 20%. Така у нас се стигна до парадокса, в който безспорно раздаваните разрешителни за присъединяване на възобновяеми мощности, както и лошо формираните преференциални цени, доведоха до огромен дефицит от средства, който все някой трябва да плати. 200 милиона лева. За сега. Тази финансова дупка обаче ще трябва да бъде покрита с поредното по-сериозно покачване на електроенергията. От ВЕИ бранша прогнозират масови фалити на ВЕИ производители заради непрозрачната политика по изграждането на регулаторната и законодателна рамка в сектора. Според тях банките ще станат най-големите оператори на централи за производство на зелена енергия. По думите на ВЕИ сектора, Европейската комисия е започнала разследване срещу България заради това, че са въведени цени за достъп до мрежата, което застрашава конкурентната среда. Това заяви Себастиан Ньотлингс от Българската ветроенергийна асоциация. По думите му, в повечето по-големи проекти за вятърни паркове е използвано взаимно финансиране от банки, но ако останат в сила въведените от енергийния регулатор цени за достъп, инвеститорите ще фалират, тъй като разходите за обслужването на кредитите, с които инвеститорите са изградили мощностите, в много от случаите надвишават постъпленията от производството на ток. Следователно, банките ще се окажат най-големите собственици на мощности от възобновяема енергия. На 14 септември тази година енергийният регулатор въведе цени за достъп, които представляват процент от приходите, които инвеститорите трябва да платят. Това, което регулаторът прави, автоматично намалява приходната част на всеки ВЕИ проект. Ако имаш проект за вятърна енергия, от средата на септември 2012 година приходите са с 10% по-малко. Ако проектът е соларен и е построен до края на 2011 година, загубите са в размер на 20 на 100. Ако той е в сила от първата половина на миналата година, инвеститорите губят 39%. За сравнение, 1% е загубата на приход, ако проектът е в ход след септември тази година. Според ВЕИ сектора от години Националната електрическа компания трупа загуби, защото продава енергията на потребителите под себестойност. Промените в законодателството обаче прехвърлят финансовите загуби на Националната електрическа компания върху електроразпределителните дружества, защото НЕК не плаща зелена добавка. С въвеждането на тарифите за достъп до мрежата, тази загуба бе прехвърлена на производителите. Дефицитът около 200 милиона лева се компенсира чрез цените за достъп. Парите, които се предвижда да бъдат събрани от така наречената цена за достъп, са малко над тази сума. И те, по наше мнение, чисто като финансови потоци на този етап, не покриват и не могат да покрият директно този дефицит. Те се явяват един положителен паричен резултат в едно дружество, което извършва услуга. Това е дружеството на всички дружества, които стопанисват мрежата и управляват мрежата, докато този дефицит е в дружеството краен снабдител, което купува и разплаща зелената енергия. По-късно стана ясно, че все пак електроенергията няма да поскъпва от юли следващата година. Около това мнение се обединиха икономическият министър Делян Добрев и председателят на енергийния регулатор Ангел Семерджиев, които не отидоха на кръглата маса на производителите на зелена енергия, а организираха отделен брифинг за журналисти. По думите на министър Добрев, изказването на председателя на енергийния регулатор за поскъпване на тока между 3 и 4% е било хипотеза за това, което ще се случи, ако не се въведе цената за достъп на енергията от ВЕИ до мрежата. Семерджиев обясни, че предпоставки за повишение на тока няма и в дългосрочен план няма да има, като допълнителни разходи от ВЕИ-тата ще бъдат поети от самите компании. Това означава, че въведената без съгласуване с ВЕИ индустрията такса за достъп до електроенергийната система в страната остава, въпреки протестите от страна на бизнеса, банките и някои дипломати. Такава цена за достъп ще се определя всяка година. По новия закон това е предвидено. И тази цена за достъп наистина ще бъде съобразена с реално предизвиканите разходи от присъединените възобновяеми източници. Икономическият министър Делян Добрев коментира, че няма информация Европейската комисия да е започнала разследване у нас заради цените за достъп за ВЕИ производителите. Тази практика според него не е чужда в много европейски страни и е справедливо, защото соларните и вятърните паркове създават разход на електроенергийната система, който е нормално сами да поемат. Няма каквито и да било
предпоставки и основания за увеличаването на цената на електроенергията от 1 юли. Има допълнителни разходи, предизвикани от зелените централи до 1 юли тази година, които обаче се покриват от самите производители. Техните разходите, които те предизвикват за системата, се покриват от самите производители. Така е справедливо, защото допълнителни разходи, предизвикани от някой друг, не трябва да се прехвърлят на обществото, на НЕК или на електроразпределителните дружества. Към становището на министър Добрев, председателят на енергийния регулатор Ангел Семерджиев добави, че ВЕИ дружествата са сред малкото у нас, които оперират при минимум бизнес риск, тъй като изкупуването на електроенергията им е гарантирано за 20 години напред. Очаква се таксата за присъединяване към мрежата да няма охлаждащ инвестиционен ефект в сектора, който през тази година се е развил в огромни темпове. Това обаче няма да попречи в изпълнението на поетите от България цели пред Европейския съюз за дял от 16% от възобновяеми източници в крайното енергийно потребление на страната. Дали цената на тока ще се повишава или пък обратното ще се понижава и кой в крайна сметка ще се окаже губещ в тази безсрочна партия шах, било то ВЕИ сектора, държавата, банките или крайните потребители, предстои да разберем.